Аз съм Тео и за мен е огромно удоволствие всички днес на тази паметна дата, 25 години по-късно, да се намираме в Националната футболна база в Бояна. Сигурен съм, че всеки един от нас по свой начин е преживял това, което се случи преди 25 години на Парк де Пренс. Представянето невероятното на нашия национален отбор. Измина четвърт век от този момент, затова ви благодаря, че сте тук и празнуваме този юбилей. За да празнуваме славната футболна победа, след броени минути тук ще се състои турнира Фензона за Джаги. Името на турнира е вдъхновено от най-новата игра на Спорт Тото, именно Фензона, която влече футболните запалянковци и спечалби над 36 милиона лева. Тя се реализира в сътрудничеството с Български футболен съюз, на които благодарим, че заедно успяхме да организираме днешното събитие. След броени минути участниците, които са регистрирали своите непечеливши талони от играта Фензона и изтеглени на лотариен принцип, ще си тръгнат с професионални джаги. Същите тези късметли ще имат възможност да се включат в предстоящия турнир и да се изправят един срещу друг в това жестоко спортно събитие. Кой ще грабне купата днес, предстои да разберем. Преди да поставим началото на турнира, ще дам думата на господин Дамян Дамянов, изпълнителният директор на Български спортен тотализатор. Господин Дамянов, заповядайте тук при нас. Може би не всички от вас знаят, но преди 61 година именно спортният тотализатор е започнал с Тото 1 и с срещи от българското първенство. Партньори сме с Българския футболен съюз. Вече трета година инвестираме, като купуваме съвместно с тях топки за Първа лига. В продължение на този проект през тази трета година създадохме именно този талон Фензона. Естествено, тази традиция трябва да продължи. Вече много години работиме, а в последните много, много добре. Така че надявам се да още дълги години да работим с това. Да продължава ли Български спортен тотализатор да създава футболни талони, които да радват феновете? Би трябвало да правят много такива талони и турнири, така че това популяризира спорта, това е най-важното. Сега дойде момента да видим кои са късметлиите, които регистрираха непечелившите си талони и благодарение на тях си спечелиха професионални джаги. Силни аплодисменти за тях! Какво мислите за талона Фензона? Интересен талон, приятен. Тези футболни полета, съдийски свирки, самите символи, които са изобразени на него, така е забавен. Правилно са, че Спорт Тото организира такъв тип събития с участието на такъв футболист като Милко Стадинов и се радвам за напред пак да има такъв тип събития. Колко джаги спечели ти? Две джаги спечелих, явно има голям късмет. Какво ще правиш сега с джагите? Ще организираш ли турнири, примерно в дома си? Ще организирам, да. Събираме с приятели, ще станем професионалисти и ние. Казвам се Таня Кренчева и съм съдия на Българската джаги федерация. За мен днес беше приятно удоволствие да бъда част от организирания както от нас, така от Българския спортен тотализатор джага състезание. Формацията беше единична елиминация, участваха 11 отбора, бяха формирани от журналисти и победителите в играта на Спорт Тото. Беше също и отборно състезание, тъй като отборите бяха по двама състезатели. Сформираха се на рандом принцип и създадоха едни приятелски връзки и отборна игра. Първо място се класират Симеон Парасков и Павел Драгомиров. Силни аплодисменти за Симеон и за Павел. Симеон, който спечели две джаги, сега се тръгва и с купата. Поздравление, още веднъж аплодисменти за шампионите, приятели. Какво пожелавате на самия български спортен тотализатор за напред? Да работи усърдно, както до сега, и да се развива, защото без него българският спорт е обречен.